служители предупредиха, че мощни бури като тази в Испания ще бъдат наблюдавани все по-често. В тази част на годината често се наблюдава този вид бури, предизвикани са от издигането на изпаренията от топлите води в Средиземноморието. Явленията като това ще са все по-често. Трябва да помогнем на всички да разбират по-добре ситуацията и опасността. Заради огромните бури, пътната линия между Мадрид и Валенсия може да остане затворена за 3 седмици, съобщи министърът на транспорта. В Брюксел флаговете пред сградата на Европейската комисия бяха свалени Има птица. в памет на Evo si pri meni. Финансовото министерство на Съединените щати обяви санкции срещу близо 300 лица и Няма да ти взема организации, пица. Ево, Иди, при нея иди. Ево. Она ки ти го вземе. Ево ми тук, ево. си. за военно предназначение. Сред санкционираните има и фирми, които са регистрирани в България. Дома? британските